описваше най-вълнуващите приключения. И всички заедно и по-отделно измисляха и после пак измисляха и се смееха и измисляха, докато разпят. Фантазията се отказа да измисля каквото и да било. С нея останахме само аз. Тик-так, звукът, който издава часовника, и нейните най-верни чувства, които тя наричаше горкичките измишльоти. Много е